Днес ще посетя най-стария ресторант в София. Ето, че, приятели, се намирам пред първото заведение за този клип, което заведение се казва Под липите. Ето каква е неговата история. Още със създаването си през 1926 година, като кръчма Селект, ресторант Под липите успява да заплени посетителите си. Елин Пелин е сред най-честите посетители на малката квартална кръчма. Приютявала редица бележити българи и предоставила им спокойствието и уюта да творят статии и разкази, споделяйки трапезата и виното си от карбонар и виноградец. И така е време да влизаме вътре, нямам търпение вече да посетя това заведение. Мале хора, заведението е супер пълно. Така, ето, че се настаних. Даже има и в менюто пише историята на заведението. Сервитьора, който мина преди малко, ми препоръча агнешкото ви. Така че ще така че ще искам едно агнешко с една питка чеснова ще искам и един боб. Мисля, че на такива места, като ходиш, няма как да не тестваш такива ястия, като агнешко и боб. Време е за дегустация. Първо ще почна с ориза. Мале, ориза колко е хубав. Мале, колко е хубава питката. Рете на агнешкото. Мисля, че е супер добре препечено. На здраве. Много е вкусно, хора. Мале, да проживли по-много гни яко. Рете на боба. Мале, боба е много хубав, хора. Супер гъст. Като яхния. Уникален. От всичките заведения, в които съм ходил до момента, може би тук ви препоръчвам най-силно да бъдете. Много е вкусно, уникална атмосфера, уникално обслужване, страхотни хора.